Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Ужас! Чува се зарята и тука и си викам по едно време, има заря и сега да цепи, че сме от един град, уау. Ти си махнал блъскалите ли, бе? Е, не, то само така, не може. Нямам опция да го пусна. Аз е за това ги мразя ти единствено. Се, кажа. И до сега години малко хубави. Днеска ли, бе? Другата година нали станат на 100? Той никой не знае кога са. Да. А тук може да се точим от бустовете или не може? Няма видео. Виж, че не може. Оле, това не съм го играл, човек. Хайде, края, края, края! И аз за сега съм първи пък, да видиме. Моя любимец монстъра го няма, само крадеца е заплаха за сега. Аре бе, кола! Леле, тесли бе! Не! Добре. Сега ще стане много гадно каш от хора, съжалявам за което. Няма как да го правя. Кво правя бе? Леле, това е лоурайт! Майка ти! Не знам, какво случва? О, фак бе, това всеки път забравям, че това е лоурайт. Кое е това, бе? Аз съм много далеч. А, тука ли, бе? Е, то си е бамаката! Не! Добре. Съжалявам, че съм хора. Шест съм! Шести! Аз съм трети! Не, не, не! Ох! Ще ве капството знам. Гадно е. Но ще ви се оправя, като излезна от тая... тая сфера. Е, тоя тунел е обаче доста дълъг. Да, между другото. Ще ли продължаваме, как се взривих? Фак! Крадец, настигам те! Живак! Викам ти със стил го взе това лоу, рай. Видя, бе. Газ, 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 газ! Не, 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 трагедия, трагедия, трагедия! Айде, де, тръгни, де! Да му! Абе, оле, камерата много се е превали, бе, човек. Да, бе, а! И това също е много тъпо! Не се оправили камерата в тунелите и... нищо не виждаш. Много е гадно, бе. То ти се обръща на обратно някакво. Да, но трагедия. Да, аз почвам втората обиколка. Айде, излизам вече от тото, не очи ми се завъртя свят, айде готово. Минаваме. Ох, как си изтървах първата позиция. Крадец! Настигам те, брат. Ти си на... седма. Аз съм седми и няма никой пред мен. Айде, сега да не влизам пак вътре в тази сфера. Скоро ще се върнеш. Айде, аз се връщам. Дано ти поднесе, дано. Не на теб, на крадеца. Аз почвам втора. Ако се бутна в тези кегли, какво става, бе? Няма идея. Yes, бе! То се обърна! Какво се случи, бе? Ох, не знам, удари се по ния перчиците. Ох, аз съм за сега първи. Аз съм със 7, няма никой пред мен. Чистичко. Не, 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 не. Аз ще настигна някакъв, дето правя още първата обиколка. Ще го лапна. Ето. Не даже двама. Не ще лапнеш ли, бе? Не, завъртях се! Не, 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 не! Кола, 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 бързо! Втори съм! Майната ти, аре бе, аре бе! Не ще да се обърне! Пати тъпата кола! Трети съм! Четвърти съм! Оф, пети съм! Ай, не! Заминах! Майко! Живаче! Е, баси! Не, живаче! Аз се съвинал, ме. Да. Е, баси газа, човек! Бях на първо място! Търсите оправдание, що се слаб, е? Де беше тук? Исках да... Ай да фана лоурайда! А не, бе, брат! Защо не мога да го видя този лоурайд? Какво случва тук, бе? Четвърти съм, не! Ами наоко! What? Взял съм чекпоинта по някакъв много интересен начин. Как се пребах мазно? Защото бързам. А това ли му е макса? Каква та кола, бе, човек? Еми, четвърто място, обичес. Една обиколка, защото е 5 мили. Така ли, добре? Така че нямаме право на грешки. Как се разви с YouTube, брат? Ами, много труд, пот, лайна за закуска. И така.
С стотинките си купувам вафлички и се изхранвам. Аз не мога и вафли да купа, защото нямам в момента партньори. Ау! Така че не съм взел една стотинка. А ти нали знаеш, че тоя канал с 80к ми е ебан? Не, какво знам. Не знаеш ли? Не, аз знам, че имаш друг, да аз там май се съднах, не знам. Ма не знам, що си направи нов, какво станало? Еми, защото стари вече не става за нищо, принципно. Така ли, бе? Единствено за качане на клипове. Се. Що, какво стана, бе? А, фак, еми, защото решиха да ме таковат. Invalid Click Activity. От нищото. Знаеш ли защо? Защото ми изтече договор, исках да си сменя партньорите, тия не се съгласиха, аз напуснах и тия ми служиха един гъза. AKA ебаха ти майка. Така ще се живе. А, не ми дреме. Живи и здрави, брат. Ергена и тренировчица. Равно на бица разтегната. Видя ли снимката? Не. Не, не съм. Гоша ли, бе? Да, и Бобо попал с нашата обзива. Ко? 3 серии по 12 снимки е лук. Ама той снимал ли се, бе? Да, бе. И какво стегнал бицарка? Да, бе. И какво написал? Тренировчица с две усмихнати бича. Нали същаш него? Да, бе, да, бе. Ама такова, бе. Знаеш какво ми прилепиште? Тренировчица точка. Бах, мал. Сега това Гоша ли го е писал, карец? Гоша ли го е писал? Ти не знам. Аз съм на трето място. Ще... What the fuck? Какво стана, бе? Какво е това, бе? Мале! Не знам кой, обаче тук ще ви е много настрано. Мале! Много ще ви е настрано качеството. Мама мия! Какво се случи тука, бе? Не знам! Е, ти мина ли ме? Ама аз минах, трети съм. Е, брат, какво стана, бе? Аз се завъртях като бално развиваш. Дето викаш на въсето дали иска 500 кг. Е, what the fuck, аз не можах да стигна ли? Аз имам, искам. Може ли мулти пиджа направиш? Той може. Той си 500 кг говори тоя пиджа. Аз съм на девето място, еба си... Оля, съм втори, what the fuck. Не минете, то повечето филмахме на това. Ха да е, четвърти, пети, шести. Кво? Е, брат, не съм си взел чекпоинта на сега. Рип! Рип Дримс! Или не, може да си... Не, бе, какво се случи тука, бе? За какво дадо? Мале... Сам се преба, май. Много жестоко се пребах. Бях си го взел, фак. Как не си го взел, бе? Не знам какво се случи, човек. Е, бе, беше... Не знам, изведнъж почнаха да ме минават, не видя ли? Да, ама нещо. Оу, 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 какво е това, бе, брат? Що лита, бе? Това е много чупено, бе. Много ще ве настрана, такова, резолюциката и защото тук... А, това ме спря ли, бе, сериозно? Преди че ме много размазвам. А, какво да направя, бе? Ама сега ще се оправим. Е, какво е това, бе? Какви са тия ролери тук, какви са тия 5 лева? Не, не, не! 5 лева Иван Милев е на него. Вижте, че аз не знам кой е Иван Милев. Аз съм мосми. Ще прочета в Google. Google. Не, абе защо? Мале, много съм слаб човек. Много, много, трагедия. Да, ти, аз съм мосми. Питаш. Должен. Аз съм седми. Нашите майки все черно ходи. О, пак ли такова? Кой го измисли от това, бе? Кой нашите майки черно ходят? Не бе, брат, не бе. Какво се случи тука, бе, брат? Какво става, бе? Живак, не знам пак как го направих. Пети съм. Но магия го направих това. Оле, тази песен ми напомня на... Трета серия за бицарки днес. Седми съм! Спечелих една позиция! Полечай да не видим стартовия един... Стартовата един си торка на... Ще има ли Майнкрафт, не? Четър. Тези, които трябва да повторят 94-та, но... Не, не, какво стана катастрофа, по-лоукър, рибрат! О, дами и господа, започваме с бразилецът натурализиран Марсилинио. Тега е, Иван Стоянов. Пети, финиширах пети. Но аз съм 8, ако не съм DNF. Аз вас трябва да имаш някой от нас, приятели, или да се джойниш просто някой, който цък с нас. Да се джойниш през него. Ще съм ли DNF? Няма си DNF, бе. 19! Попов, Недяков, Чурбаджийски, Иванов, Иванов, Дяков, Александров. Yes, bitches!